Добър ден, уважаеми зрители от зала Балкан 100 в Плевен, откъдето ще ви предадем пряко двубоя от предварителния кръг за Купата на европейските шампиони между съставите на Плама Плевен и Партизан Белградския и Йон Оларо от Румъния. Начален съдийски сигнал. Ето и екипите на двата състава. За домакините това е Георги Младенов с номер 12, 14 Цветан Антов, номер 9 Любомир Минчев, 15 Крисимир Димитров и с номер 5 Петър Петров. Гостите с номер 7 Чубрило Чех, Кутурович с номер 8 Зоран Стефанович с номер 4 Драголюб Видачич и с номер 5 Харис Пълтич. Харис Пълтич предварително се знаеше, че няма да участва, тъй като е контузен, но треньорът на състава в този тежък според него матч. Атака на Георги Младенов от трудно положение. Изстреля топката, получлива борба. Отново Георги Младенов и лично нарушение е отсъдено на номер 4 Драголюб Видачич. Гостите от Белград превъзхождат ръстово нашия тим. Затова треньорът Верин Великов ще разчита на бърза игра от петицата, както и на далечна стрелба. Цветан Антов лъска. Атака на гостите. Чубрилов към Кутурович. Гостите повеждат 4-0. Цветан Антов към Крисимир Димитров. Не успя. Отново Цветан Антов. Къса стрелба. Възможност за атака на гостите. Стефанович, европейски шампион от завършилото първенство на Стария континент. Освен него, Кутурович, Мирослав Белич, който е контузен и не пристигна в Плевен, са национали. От младежкия състав номер 12 Варда, с номер 14 Фредрик Дворняк и с номер 15 Драган Луковски. Не успя при второто изпълнение Стефанович. Георги Младенов към Минчев. Съвсем пропуск за Минчев. Пълнич нови две точки, 7-0 за Партизан Белград. 2 минути са изминали от началото на първия двубой. Реванша ще е след една седмица в зала Пионир в Белград. Крисимир Димитров не овладя топката. Дадена му Цветан Антов. Голфич към Видачич. Прекъсване за Дарин Великов. Неприятно започна за нас двубоят. 9-0. Трябва да се поуспокоят малко баскетболистите на Плама, които познават добре своя съперник. Треньорът на тима Дарин Великов бе в Белград, където преди 3 дни завърши турнира, в който участваха Панатинайкос, Олимпиакос, Алба Германия, Партизан, Цървена звезда. Реал Мадрид в последния момент отказа участие и на негово място бе поканен Раднички Белград. На финала Цървена звезда победи Алба, а за третото място Партизан надигра Олимпиакос. Силните страни на гостите са
центровете. Отборът не притежават стрелци като Георги Младенов и Цветан Антов и за това разчита предимно на атаки под кошието. Минчев, Красимир Димитров. Топката ще бъде вкарана от Красимир Димитров. В игра Георги Младенов. Неуспешна стрелба. Може би все пак трябва да опитат да вкарат топката под коша, независимо от ръстовото превъзходство. Цветан Антов един баскетболист, който умее да изкарва за лични нарушения центровете на противниковия отбор. Преди малко бе отсъден фаул в атака на Видачич. Георги Младенов с топката. Видачич има задачата да неутрализира гардът на Плома. Цветан Антов. Лично нарушение на номер 7 Чубрило. Александър Чубрило, който е роден в 1975 година. Висок е 207 см. От школата на Партизан Белград. Неуспешен първи опит на Цветан Антов. Първа точка за домакините. Резултатът е 9-1 за Партизан Белград. 3 минути и 13 секунди от началото на двубоя. Този Стефанович не бе прецизен в подаването си. Топка за Плана Георги Младенов. Цветан Антов. Отново Георги Младенов. Заслон на Цветан Антов. Отличен пас. Точки 9-3. След като видя, че не му върви стрелбата, Георги Младенов изпита пробив. Знаете, уважаеми зрители, Георги Младенов е един техничен баскетболист, който притежава добър дрибъл, точно стрелба. За съжаление, Болтич бе точен в зоната за 3 точки. Увеличи преднината на Партизан. 12-3. Топка отново за баскетболистите на Плома след неуспешната стрелба на Цветан Антов. Къса е тази стрелба. Лично нарушение на Петър Петров. Срещу Чубрило. Пълтич. Чубрило. Красимир Димитров провалява топката. Пас към Георги Младенов. Възможност за бърза атака. Цветан Антов. Отново Цветан Антов. И сега атака. Числено превъзходство за гостите, които изчакват и ще атакуват в постепенно нападение. Видачич. Пълтич. Чубрило. Чубрило не успя. Сега Красимир Димитров и лично нарушение. Не е доволен старши тренер Борислав Маджарович от проявите на Чубрило.
Георги Младенов. Цветан Антов. Още друго нарушение на Зоран Стефанович. Центърът на Партизан Белград е висок 205 см. Това е шестия фаул за състава на гостите. Смяна извърши Дарин Великов. Кудрявцев и Пламен Петров са на площадката. Бърза атака. Стефанович не е успешен. Георги Младенов не успя Петър Петров. Прибързано действат състезателите на Плама в тези минути. Отличен пробив на Стефанович. 6 минути са изминали от началото на двубоя. Стефанович към Чубрио. Бълтич опитва пробив и лично нарушение на Кудрявцев. Кудрявцев допусна елементарна грешка, като позволи на съперника му да пробие през външната страна. Бълтич, Билечич, Стефанович, Чубриво. Повторната атака на Чубрио е успешна. 14/5. Отново неточна игра на състезателите от Плама. Лично нарушение на номер 5 Петър Петров. Минчев се завръща на площадката и Валентин Бутен напускат Кудрявцев и Петър Петров. Чубрио, Бълтич, отлична комбинация с Кутурович, лично нарушение на влезлият Валентин Бутев. На линията за изпълнение на наказателен удар е Деян Кутурович, 23 годишен, 207 см висок, център. Любителите на баскетбола го познават и от квалификационния турнир за европейската лига, който се провеждаше в зала Универсиада и, за съжаление, на който българският отбор пропусна възможността да се класира за европейското първенство в Атина. Цветан Антов. Цветан Антов. Любомир Минчев. Бутов. Отбелязва 7 на 16. 7 минути и 30 секунди са изминали от началото на този двубой. Тежък е жребият на нашите баскетболисти. Баскетболният клуб Партизан Белград е носител на Купата на европейските шампиони през 1992 година и Купата на Пореч през 78, 79 и 89 година. 6 пъти е шампион на Югославия. Минчев успя да владее топката.
Сега Бутев, Георги Младенов, Цветан Антов. Липсва движение в петицата на Плама. Видяхте и сега, след като Цветан Антов изстреля топката, никой от неговите колеги не се пребори за отскочилата топка. 3 точки за Видачич, 18-7. И 11 точки е преднината на гостите от Белград. Гостите демонстрираха силна защита в тези минути, много рационална игра, без ефектни завършвания. Те са центровете в подплощието, където нашите баскетболисти не могат да противопоставят нищо. И така се стигна до тази разлика от 14 точки. Нещо, което едва ли се очаквали привържениците на баскетбола в Плевен, които един час преди началото на двубоя напълниха залата и аплодираха своите любимци. Да се надяваме, че ще се стигне до някакъв обрат в оставащите минути на двубоя. Георги Младенов. Георги Младенов, за когото старши треньорът на Партизан Белград Борислав Джарович заяви, че това е един от най-опасните баскетболисти в Европа в момента. Наблюдавала играта му от квалификационния турнир и от финалните плей-офи. Самият той заяви, че съставът на Плама е един добре изграден тим, но липсата на централен нападател го прави уязвим в подкошието и неговият тим ще се стреми точно към това. Котурович е фаулиран. Крисимир Димитров ще влезе в игра на мястото на Пламен Петров. Непрекъснати смени опитва старши треньорът на Плама Дарин Великов, но до сега те не носят желания обрат за привържениците на Плама Плевен. Котурович е точен при изпълнението на първия наказателен удар. При вторият също. 23-7. 9 минути и 22 секунди от началото на двубоя. Георги Младенов. Отличен пас към Любомир Минчев. Съперниците от Белград очакваха, че топката ще получи Крисимир Димитров след двойния заслон. Бяха изненадани след това решение на Георги Младенов. Стефанович, срещу него е Пламен Христов. В атака на Стефанович. Трето лично нарушение на центърът на Партизан Белград. Минчев. Антов. Отново Антов. На 11-та при спешната атака на Антов. Едва ли е добър показател за баскетболистите на Плана този актив от 11 точки за 10 минути. Любомир Минчев възможност за силата на Плама. Единствено с тези бързи атаки могат да затруднат гостите от Партизан Белград. Разликата е намалена на 10 точки, 23 на 13. Стефанович към Пълчич.
Лично решение на Цветан Антов. Реши съдята от Румъния Йон Оларо и прекъсване за гостите от Белград. Естествено, за да се осъществят бързите пробиви, ще трябва баскетболистите на домакините да овладяват топката под кошето и да действат бързо, за да могат да изненадат добрата защита на белградския тим. Край на прекъсването. На линията за изпълнение на наказателния ще застане Деян Котурович. Ако да ще бъде вкарано в страни. Същия този Котурович реализира 2 точки за Белград. 25 на 13. 8 точки е реализирал Котурович до този момент. Има най-голям актив от колегите си. Бързана стрелба на Бълкич, но за съжаление топката попадна в коша. След тази стрелба Бълкич има 5 точки. Така Бълкич и Котурович реализирали 16 точки. Георги Младенов реализира само един от двата отсъдени фаула. 13 точки от отмината на Партизан Белград, 27 на 14. Отново Чубрило реализира. Антов. Крисимир Димитров. За съжаление не успя да овладее топката след неговата атака и бързия пробив на Бълкич завърши с нови 2 точки. 31 на 14. Подготвя се смяна в отбора на Партизан Белград. С номер 15 в игра ще влезне Драган Луковски. Пламен Христов към Георги Младенов. Не върви в главата на Георги Младенов. Реваншира и става 2 точки, 31 на 16, 12 минути и 38 секунди. Ще измине в началото на този двобой. Лично решение сега на Георги Младенов. Подготвя се смяна и в състава на Плама. Напуска Крисимир Димитров. На негово място с номер 4 Пламен Петров. Видечич напусна от гостите. Мястото му зае Луковски. 20 годишен, гард, висок 179 см. На линията за изпълнение на наказателен удар е Деян Томашевич.
успя да овладее топката и вкара 2 точки. Цветан Антов изнася в предно поле. Пламен Христов, Любомир Минчев. Тройка на Любомир Минчев. Първа тройка за създателя, който има 6 точки до този момент. 34 на 16. Отлична игра на Пламен Христов в защита. Георги Младенов, срещу него Буковски. Георги Младенов. Добре успя да финтира пазачите, но след това отново можа да реализира много стрелбата. В тези минути затова може би трябва да потърси друг начин да атакува коша. Минчев. Цветан Антов. Точки в предината за състезателите от Партизан Белград. Бълкич. Луковски. Чубрило. Топка за Плана. Никотурович. Тайм-аут. Тренер Борислав Джарович. Минчев. Не успя атаката му, възможност за бърз пробив. Видяхте как технично Бълкич проби, не успя и след него Томашевич реализира. Георги Младенов. 36 на 23. Младенов има до момента 5 точки, твърде скромно. За най-добрият ни баскетболист Цветан Антов. Възможност за безпред. Любомир Минчев. Лично нарушение на Бълкич. Минчев е точен при изпълнението на първият наказателен удар. Предварително е влезнал Дробняк в полето за 3 секунди. Това дава правото на Минчев да изпълни още един наказателен удар. Разликата е намалена 36 на 25. А Минчев е реализирал 9 точки. Минчев, който премина от този сезон в Плана, след като миналата година бе в състава на Славия. Младенов, лично нарушение на Луковски. Избука състезателен от Партизан Белград, гардът на Плана Плевен. За Партизан Белград остават 4 минути и 25 секунди до края на първото полувреме. Миналата година съставът на Плана участваше в турнира за Купата Коледж в предварителен ширек. Планът игра суперски отбора. След това в първия
падна, след като загуби и двете срещи от Бенетон Тревизо. Минчев към Георги Младенов. Отлично освободи Георги Младенов Пламен Христов, който може би трябваше сам да завърши атаката, не да търси продължение по този начин. Бълтич към Луковски. Бълтич. Две точки. Закъсня Минчев. Не успя да излезне преди съперника си. Отлична комбинация между Младенов и Минчев. Съдиите очудиха залата с присъждането си, след като не зачетоха коша, а отсъдиха лично нарушение на Томашевич. На 29, 11 точки реализира Минчев за състава на Плана Плевен. Луковски. Лично нарушение на Георги Младенов видя съдията Йон Оларо срещу Чубрило. Второ лично нарушение на Георги Младенов. Една точка за Белград прибави Чубрило. 39 на 29. Георги Младенов. Значително по-лесно срещу Луковски, отколкото срещу Видачич. И веднага треньорът на гостите реагира. Видачич ще влезне в игра заедно с Котурович. Напускат Луковски и Томашевич. Видачич. Бълтич, Видачич. Доста неточно стреля топката Чубрило. Цветан Антов. И той не успя. И бързват с стрелбата си Цветан Антов и Георги Младенов. Дробняк към Чубрило. Лично нарушение имаше този път на Дробняк, но не бе видян. А сега съдията от Чехия Карел Бруна отсъди лично нарушение на Цветан Антов. Това е неговото трето лично нарушение. На линията за изпълнение на наказателен удар е Дробняк, Предраг Дробняк. Пропуснахме на няколко пъти удобния момент да заличим предината на гостите. Допуснахме грешки в нападение, в защита също.
Гостите разиграват по-добре, изненадват баскетболистите на Плама. И общо взето много рядко са затруднявани, когато атакуват коша на състезателите в жълти екипи. За кой ли път, след неуспешно изпълнение на наказателен удар, гостите овладяват топката и имат възможност за нова атака. Този път Дробняк забърка. Георги Младенов, Цветан Антов. Лично нарушение на Дробняк. Смяна в отбора на Партизан Белград. На мястото на Чубрило в игра с номер 13 Владимир Петрович. 18 годишен, висок 199 см. На 32 минути и 30 секунди до края на първата част. 8 точки за Цветан Антов. Без проби на Любомир Минчев. Предината на гостите намалена 40 на 34, 6 точки. Сега лично нарушение на Любомир Минчев срещу Бълкич. Една минута остава до края на първото полувреме. Полувреме, в което според мен баскетболистите на Плама не можаха да разкрият възможностите си и допуснаха през цялото време гостите да водят. Най-голямата разлика бе 15 точки. В момента тя е 7. Георги Младенов е с топката. Пламен Петров не успя, но бил фаулиран от Бълкич. Съдиите са категорични. Пламен Петров ще изпълни 2 наказателни удара, а не 3, както му подсказваха тренерите на Плама. Дарин Великов и Тихомир Милев. На 36. 5 точки е предината на Партизан Белград. Бълкич. Котурович реализира нови 2 точки. Котурович е отбелязал 10 точки за Партизан. А до края на първата част остават 8 секунди. Пламен Петров не успя. Пламен Христов също. Край на първите 20 минути при резултат 43 на 36 за Партизан и 36 на 43 губят състезателите на домакините. Ето и кои започват през втората част. За домакините това са Антов с номер 14, с номер 9 Любомир Минчев, с номер 4 Пламен Петров, с номер 12 Георги Младенов и с номер 8 Пламен Христов. За гостите от Партизан Белград с номер 15 Драган Луковски, с номер 6 Деян Котурович,
с номер 5 Харис Бълкич, с номер 8 Зоран Стефанович и с номер 7 Александър Чубрилов. Крачки можеха да отсъдят арбитрите на днешния двубой. Те са Карел Бруна от Чехия и Йон Оларо от Румъния. Пробив на Пламен Петров. Разликата е намалена на 5 точки. 43 на 38 за тези от вас, които не са наблюдавали първото полувреме. Ще кажем, че гостите ни превъзхождаха в борбата под коша и използваха всяка възможност, както и сега, чрез номер 6 Котурович да атакуват подкошието, където не са затруднявани от баскетболистите на Плама Перник. От своя страна треньорът Дарин Великов не е доволен от петицата, която често бе променяна. Липсва точната стрелба, бързата атака, с която единствено може да затрудним гостите от Белград. Любомир Минчев. Отново грешка и възможност на гостите да увеличат актива си. Луковски към Чубрило. Антов успя този път да изпревари Котурович. Пламен Христов към Георги Младенов. Георги Младенов, за когото зрителите в зала Балканска в Плевен очакват много повече. През първата част не му вървеше на стрелбата на Георги. Ето сега опита пробив. Пас към Цветан Антов. И той също действаше на приливи и отливи. Бе играта му. Редуваше точни стрелби с грешки. Стефанович, Зоран Стефанович е точен. 47 на 36. Отново разликата е 11 точки. А през първото полувреме тя достигна до 15 в средата на полувремето. Луковски лично нарушение срещу Георги Младенов. На 40 за Партизан Белград. 2 минути от началото на втората част. Луковски. Топка за Плама. Направо очакваше гардът на Партизан някой да го фаулира. Пламен Петров към Любомир Минчев. Срещу него е Бълкич. Георги Младенов. Видяхте, уважаеми зрители, че 5 сръбски баскетболисти се бореха за отскочилата топка, докато от Плама те бяха 2. Но трудно може да се разчита на успех. При такова съотношение Цветан Антов. Минчев. Не е точен от зоната за 3 точки. От състава на гостите отсъства националът Мирослав Берич, който е контузен, а също така и Даворин Далипагич, син на известният в близкото минало играч на югославския тим. Той не е получил лиценз от италианския клуб, в който играе, и не е картотекиран, за това не е пристигнал в Плевен.
Една от малкото бързи атаки, които видяха зрителите тук в зала Балкан, той завърши неуспешно. Георги Младенов постепенно нападение ще опита. Лично нарушение на Чубрило. Смяна в състава на гостите. Напуска номер 15 Буковски и на негово място с номер 4 Видачич. Смяна и в съставът на Колама. Пламен Петров и Пламен Христов ще седнат на резервната скамейка. На тяхно място Красимир Димитров с номер 15 и с номер 5 Петър Петров. Лично нарушение на Любомир Минчев. Второ лично нарушение. Видачич, срещу него Георги Младенов. Бълтич. Добра проява на Красимир Димитров. Цветан Антов. Тройка на Цветан Антов. 47 на 43. 15 минути и 30 секунди в края на този матч. 11 точни е реализирал Цветан Антов до този момент. Се живиха зрителите в залата. Дали някой се надявал на лесна победа от състезателите на плана, но пък много превъзходно, когато наблюдавахме през първото полувреме, много тим са очаквали. Тайм-аут за сръбския треньор Борислав Джарович. Първото полувреме казах, че в състава на Колама липсва висок център. Наши треньорът на домакините Дарин Великов сподели, че през лятната почивка е наблюдавал 50-60 състезатели, 20 от които са били от Югославия, други 20 от Америка. Дори са се водили преговори между Клама и Ребрача, югославския национал. Ребрача обаче е предпочел да играе в Бенетон Тревизо, а сумата, за която той се е съгласил, е $600,000. Сами разбирате, че такива средства не са по силите все още на водещите наши клубове. Красимир Димитров отлична проява. Цветан Антов е оставен сам. Нова тройка на Цветан Антов. Една точка е премината на Партизан Белград. 47 на 46. Смяна се подготвя в състава на гостите с номер 12 в игра Деян Томашевич. Георги Младенов. Към Цветан Антов. Лично нарушение на този път на Петър Петров е видял съдията от Чехия Карел Бруна. Ето е и смяната с номер 6. Терен напуска Деян Котурович и на негово място с номер 12 Деян Томашевич. Стефанович не беше отгърбен и успява да даде тази топка. Сега чудесна проява на Красимир Димитров. Пуският има възможност да завърши ефектно. И за първи път баскетболистите на Плама повеждат в резултата. Това е в 6-та минута на втората част. 48 на 47.
точки на състезателят от Партизан. Отново баскетболният клуб от Белград повежда. Сега нова атака. Този път Христомир Димитров е извършил лично нарушение. Срещу Бълкич. Топката ще бъде вкарана отстрани от Чубрило. Томашевич реализира, Любомир Минчев пробива, спряне чисто от Чубрило, бърз пробив, 2-на-2. Томашевич реализира. Кошът е зачетен, лично нарушение на Христомир Димитров и един наказателен удар ще бъде изпълнен от Томашевич. С влизането на Томашевич разликата отново нарасна. И тя е 6 точки, 54-46, а Томашевич има в актива си 9 точки. Георги Младенов отлично освободи Пламен Христов. Видяхте как бе париран. Това са комбинациите, които доведоха до разликата през първата част. На 48 е резултатът в момента. До края на двубоят остават 12 минути и 20 секунди. След като нашите баскетболисти успяха да поведат с една точка, лесно допуснаха с няколко атаки разликата отново да достигне 8 точки. А и може да се каже, че треньорът на гостите Джарович веднага усеща ситуацията и вкарва в игра баскетболистите от основната петица. Видечич срещу Георги Младенов. Любомир Минчев. Цветан Антов. Фаулиране от Томашевич. Цветан Антов. Георги Младенов. Тройка на Георги Младенов, независимо, че Видечич се опита да му попречи. Георги Младенов 12 точки е реализирал. Бълкич. Лично нарушение на Минчев. Излишен фаул на баскетболиста от Плама. Трето лично нарушение за състезателя. Томашевич към Видечич. Пробив на Видечич и оставеният сам Томашевич завърши резултатно акцията за Партизан. Христомир Димитров към Георги Младенов. Антов опита пробив, който бе спрян с лично нарушение, отсъдено от Йон Оларо. Второ лично нарушение на Томашевич. Любомир Минчев напуска, на негово място Пламен Петров.
Крисимир Димитров. Технично преодоля. Чубрилов. Петдесет и три на 58. Видачич към Бълкич. Чубрилов. Стефанович. Нови 2 точки. 7 за Стефанович. Бълкич към Видачич, отново Бълкич. Едва ли това може да се нарече защита от страна на Пламен Петров. Просто той не направи и опит да попречи на баскетболиста от Партизан Белград в стрелбата му. Освен, че го фаулира, нова точка. Разликата вече е 10, 63 на 53. 20 точки има в актива си Бълкич. Крисимир Димитров. Георги Младенов. Петър Петров. Девет минути и 40 секунди остават до края на първата среща от предварителния кръг за Купата на европейските шампиони по баскетбол между съставите на Плама и Партизан Белград. Резултат до момента 63 на 55 за гостите от Партизан. Кудрявцев замени Пламен Петров. Кудрявцев бе негрешното и през първата част, но само за 20 на секунди. Томашевич реализира нови 2 точки. Сега Цветан Антов през 3 баскетболисти. Трудно може да се реализира в такава ситуация. Бълкич. Видачич. Фаул в нападение на Бълкич. Това е неговото трето лично нарушение. Крисимир Димитров също бе заменен. Любомир Минчев взе неговото място. Прави впечатление, че гостите са изтикали нашите състезатели далеч от кошието. Знаят, че там баскетболистите на Плама не могат да пробият. Силата им е в далечната стрелба и за това предпочитат по този начин да противодействат на състезателите на Дарин Великов. Три точки. 65 на 58. Томашевич. Видачич. Стефанович. За наша радост пропуска този път. Центърът на гостите. Добавка на Кудрявцев. 65 на 60 за Партизан. По-бързо трябваше да действа Минчев. Правене на упрека на Цветан Антов, който очакваше дълго време този пас.
Пълкич. Лично нарушение на Кудрявцев срещу Чубрило. Два фаула ще изпълни Чубрило. Чубрило влезна в полето за 3 секунди. И това беше решено, че топката да бъде във владение на Плама. Плевен. Минчев. Прибърза и той със стрелбата. Видечич. Пълкич, 23 точки. Оставен сам, нямаше какво да направи, просто освен да реализира тези 3 точки. Цветан Антов, фаулиране от Томашевич. Томашевич, трето лично нарушение. 3 фаула ще изпълни. 3 наказателни удара ще изпълни Цветан Антов. Чубрило и Стефанович са влезли в полето за 3 секунди и така Цветан Антов ще има право да повтори третият наказателен удар. Отново Чубрило влиза. Отново Цветан Антов. 3 точки за Цветан Антов. 69 на 63 за Партизан. Антов е отбелязал 19 точки. Видечич към Пълкич. Томашевич. И нови 2 точки. 71 на 63. Томашевич има 15 точки. Тройка на Георги Младенов. 66 на 71 и той има в актива си 15 точки. Минути точно до края на двубоя. Карин Великов имаше идея нашите баскетболисти да изпробват и по-плътна защита, с което да не позволят осъществяването на връзка между гардовете и центровете. Поне аз лично не виждам това да е изпълнено от неговите състезатели. Цветан Антов. Пас към Петър Петров, но той е фаулиран от Томашевич. Партизан Белград едва ли някой се е надявал, имайки предвид силата на състезателите от тази страна. Прави впечатление, че най-възрастният баскетболист от състава на Партизан е 25 годишен. Това е гардът
Драголюб Видачич. Останалите са 22 годишни, 18 респективни млади баскетболисти, които скоро ще правят впечатление както в европейските турнири, така и в първенствата на Стария континент. Лично нарушение на Пламен Петров срещу Чубрило. Госпожи и господа, добър вечер. Прекъсваме програмата на канал 1 с едно извънредно съобщение. В клиниката на професор Чирков спешно се нуждаят от кръв с група А1 Б положителна до 1 час. Кръвта трябва да бъде дадена на името на Иван Миланов. Призоваваме всички кръводарители, които искат да помогнат, да спасят човешки живот, да се отзоват. Адресът е Медицинска академия, входът от булевард Пенчо Славейков. Повтарям, кръвната група е А1 Б положителна. До 1 час спешно клиниката на професор Чирков се нуждае от нея. Продължаваме нашето предаване, уважаеми зрители. 4 минути и 40 секунди до края на двубоя между Партизан Белград и Плама Плевен, който предаваме от зала Балкан Строй. 75-69 за гостите от Белград. Плахи опити на домакините да съкратят разликата и евентуално да спечелят. Създаде се ситуация в петата минута на втората част, когато нашите баскетболисти поведоха за първи път с една точка. След това обаче набързо гостите поведоха с 9. В момента тя е 6 точки. 3 секунди са отсъдени на Любомир Минчев. Излишно да се обяснява на съдията Карел Бруна. Той е категоричен в отсъждането. Отново топката е притежание на баскетболистите на Партизан Белград. Видачич. Чудесно изпълнение на Бълтич, който има 27 точки. Кудрявцев комбинира. Топка да опадне в Цветананто след тези бързи подавания, който все пак успя да спечели. Лично нарушение на Чубрило. Това е неговото пето лично нарушение и смяна в състава на Партизан Белград. Негово място в края на срещата с номер 15 Драган Луковски. Драган Луковски, който е висок 179 см, най-ниският баскетболист от отбора на Партизан. Цветан Антов е точен при изпълнението на първия наказателен удар. На 77. Отстъпват състезателите на Плама. Видачич срещу него Кудрявцев. Луковски. Отново Видачич. Стефанович. Видачич. – 79 на 71 за Партизан. Цветан Антов е оставен сам. 3 точки за Цветан Антов. 79 на 74. 24 точки има в актива си
Цветан Антов, капитанът на отбора на Плама. Бидачич. Виждате, уважаеми зрители, с каква лекота играят баскетболистите на Партизан. Не бързат при атаката, използват възможността този баскетболист, който е сам да завърши тяхната атака. Сега същото направиха и състезателите на Плама. Дарин Великов прикамва състезателите си да атакуват в предното поле съперниците си. 79 на 76, 3 точки само от предината на играчите от Партизан. Минчев овладява тази топка. Минута и 53 секунди. Георги Младенов срещу него Вълковски. Пит на Георги Младенов. За съжаление, топката отпадна в Вълковски. Лично нарушение на Любомир Минчев. Прекъсване за треньора на Партизан Белград Борислав Джарович. Да видим дали ще се умеят състезателите на Плама да заличат предината в оставащата минута и 45 секунди, за да могат все пак да излезат с чест от този двубой. Луковски не успя при изпълнението на първия наказателен удар, след като Минчев го фаулира. Вторият е точен. 80 на 76. Георги Младенов. Минчев. Не бе прецизен паса на Минчев. Видяхте сами. И сега оставеният сам Пълкич реализира. 27 точки на Пълкич. Любомир Минчев. Нови 30 секунди, след като Котурович игра с крак. Георги Младенов не успя. Според мен победата едва ли вече буди съмнение на Партизан Белград. Лично нарушение на Петър Петров. Това е неговото пето лично нарушение. До края на двубоя остават 1 минута и 11 секунди. Крисимир Димитров. Ще замени Петър Петров. Бидачич ще изпълни 2 наказателни удара. Не е точен при изпълнението на първия. Но това едва ли е фатално. Като си има предвид разликата от 7 точки вече. И оставащата 1 минута. Цветан Антов. Тройка за Цветан Антов. 83 на 79. Цветан Антов има 27 точки в актива си. 4 тройки реализира капитанът на Плама. ...57 секунди преди края на линията за изпълнение на наказателен удар е Видачич. ...84 на 79. 9 точки за плеймейкъра на Партизан Белград. Видачич бе много полезен с пасовете си и с защитата, която демонстрира срещу състезател
нашето първенство Георги Младенов. Сега Кудрявцев на линията за изпълнение на наказателен удар. Фаулиран бе от Луковски. 84 на 80. 55 секунди до края на двубоя. Луковски. Бълкич към Видачич. Луковски. Видачич. Стефанович. Луковски. Лично нарушение на Минчев. Това е неговото пето лично нарушение. В игра отново Пламен Петров. 84 на 80. 26 секунди до края на двубоя, който Канал 1 ви предава в пряко предаване от зала Балкан. Не ви се ставите на Плама и Партизан Белград. Луковски прибавя една точка. Сега още една в актива на Плама. Излета на Партизан. 30 секунди преди последният сигнал за двубоя. Георги Младенов бе фаулиран от Видачич. – 86 на 81. Видачич, Стефанович, Луковски. Лично нарушение на Антов. Четвърто лично нарушение на Цветан Антов. Луковски е точен при изпълнението и на двата фаула. 88 на 81. 20 секунди. Крисимир Димитров с добавка намалява 88 на 83. Ново лично нарушение, този път на Кудрявцев. 13 секунди до края на двубоя. 88 на 83. 5 точки в полза на Партизан Белград. Зрителите в зала Балкан строй вече напускат трибуните. Явно и са убедени, че любимците им няма да успеят да победят съперниците си в този матч. 90 на 83. Цветан Антов. Георги Младенов. Крисимир Димитров не очакваше това подаване. 5 секунди преди края на двубоя. Една секунда остава на два наказателни удара. Ще изпълни Бълкич, Харис Бълкич, който реализира най-много точки за гостите от Белград. Сега той отбеляза от 27. 28.
с добавката на Котурович. Дойде и финалната сирена. 91 на 83 в пол. 93 на 83 за Партизан Белград в първия двубой от предварително. 22-мата, които в момента са на терена. Чехия 1, Колба 3, Сухопарек 4,